Вие сте с Hotspot, как се казва самичето? Хриси. Вики. И вас ще поздравите днес? Ами аз не я. А ти не е. Да. Ти не е, добре. И аз не е, и аз вас ви поздравявам. Някой друг? Гадже нещо? Не. Без да чуя тук майка ви. Не, нямам. Няма и ти? Всичките ни приятели. Това е. Добре, ще ходите и на супер, хипер, мега, якия концерт. Да. Кога е Happy Energy Tour? Да, разбира се. Кого искате да видите най-много на сцената там? Ами, Боги. Боги? И аз така. Защо? Я кажи. Ими, защото сме големи фенки. Знаете ли му последната песен? Да. Как се казва? Цялата ти фаритъм. Малко да ми запееш. А, не. Добре, коя песен искате да чуете? Ами, повече от всичко на Кристи Уоркър Джова.